на инициативност. Да или не на глобализацията? Това е темата на спора между Костадина Янакиева и Полина Георгиева. Те са от Младежкия информационно-консултантски център в Сливен и аз сега ви оставям изключително на тяхна територия да видим да или не на глобализацията. Добър вечер на уважаемите зрители, на уважаемата водеща и на моята уважаема красива опонентка. Аз съм Костадина Янакиева и аз и Полина Георгиева сме от Младежки информационно-консултантски център, както бяхме представени. От членове сме на клуб Дебати и държа да отбележа, че днес тезите, които защитаваме, не са задължително нашето становище в реалния живот. В клуб Дебати ние се учим да мислим критически и да обсъждаме различни актуални проблеми, за което призовавам всички млади хора, които в момента гледат това предаване, да ни посетят с нашия ментор Анелия Иванова и ще се радваме много да помогнем да се развиваме заедно в тази сфера. А сега по същество. Благодаря ви. Днес аз имам честта да отворя дебата на тема за или против глобализацията, като аз съм утвърждаваща позиция. Ще се опитам да ви убедя защо глобализацията е един позитивен процес. Дефиницията за това съществително име глобализация спрямо българският тълковен наречник е процес на сближаване и обединяване на икономиката, политическите отношения и културата на държавите в световен мащаб, при което се осигурява свободното движение на хора, стоки и капитали. Критерия, по който ще говорим днес дали е или не е положителен процес глобализацията, е по-добрия живот за индивида. Моят първи аргумент е това, че глобализацията осигурява свободния пазар. Глобализацията означава, че границите между различните държави се унищожават, както и в физически смисъл, и в преносен смисъл. В този аспект, когато един производител от една страна произвежда нещо хубаво, някаква стока, той може да я пренесе извън своята територия, може да я пренесе и в други държави, което е изключително позитивно от два аспекта. Първо, от гледна точка на потребителите. По този начин, в нашата България, понеже ние сме част от Европейския съюз, от глобалното село на света, и глобализацията е засегнала и нас, изключително много производители и търговци могат да, както и инвеститори, могат да развиват своя бизнес, своята търговия в България, при което ние имаме изключително много по-голям избор на различни стоки, на различни услуги и освен това, поради този голям и свободен пазар и наплив, се получава принципа за свободната конкуренция, който води до намаляване на цените. Така че ние имаме не само достъп до повече стоки и услуги, но и достъп до по-евтини продукти и услуги. От друга страна, от страна на производителите. Ако аз съм един производител и имам качествен продукт, който искам да популяризирам, за мен ще бъде чудесно, ако аз мога да развия своя бизнес не само в моята територия. По този начин продуктивните млади хора могат да развиват своя бизнес и да преуспяват и да натрупват капитали, което заляга в принципите за свободата на развитието, свободата на избора, които са основните принципи на демокрацията, което е моят първи аргумент. Втория ми аргумент е относно етническата и културната толерантност. Интернетът в днешни дни е един страхотен метод за нас да знаем какво се случва в другите страни, в другите култури, да сме запознати с различните общества. И не само това. Възможността да пътуваме в различните страни, което осигурява глобализацията, ни помага да се запознаваме с тези култури, да виждаме различни светогледи. И по този начин ние се учим да бъдем по-толерантни, да преминаваме, да се справяме с дискриминацията, като бъдем по-разбиращи, като се поставим на мястото на другите. Защото ако я нямаше глобализацията и ние не можехме да пътуваме свободно, да четем свободно за различните култури, света нямаше изобщо да е толкова развит. Цивилизацията нямаше да бъде това, което е днес. И ще дам един пример, с който завършвам моите два аргумента. В Африка до миналия век
е било практика в някои от племената, ако се родят близнаци или се роди дете албинос, тези деца да бъдат убивани. Ако не беше се случила глобализацията като цяло и да се получи това влияние между културите, все още това щеше да е реалност. Тази антихуманна дейност, тази антиморална дейност щеше все още да е факт. Което е един от многото примери защо глобализацията засилва етническата и културна толерантност. Добър вечер, уважаеми зрители! Добър вечер на моята драга опонентка. Казвам се Полина Георгиева и много се радвам, че имам честа да участвам в този дебат на тази толкова популярна тема в днешно време – глобализацията. С цялото си уважение към моята опонентка, аз ще представя аргументи, с които ще докажа, че глобализацията е процес, който не помага на хората, по-скоро вреди на повечето от тях. Затова аз казвам не на глобализацията. И в следващите минути ще представя своите аргументи в защита на моята антитеза. С пълна увереност можем да заявим, че в края на 20 и началото на 21 век глобализацията станала главна тенденция в развитието на световната икономика. Но ролята на глобализацията в живота на човека не се изразява само с изменението на структурата на икономиката. Нейно проявление изпитваме върху себе си в социална и културна сфера, общественият живот и екологията. Ще започна с първият ми аргумент, който се оповава на факта, че много страни са в процес на отслабване на тяхната културна и национална идентичност, конкретно страните с по-слабо развити икономически системи. Все повече отслабва потенциалът на по-бедните държави да се справят с проблеми, придобили европейско или дори световно равнище и се засилва зависимостта им от по-богатите държави. Всеизвестен факт е, че в света има няколко най-силно развити държави с най-силно развити икономики, а това са САЩ, Китай, Япония, Германия, Франция и Русия. Това са страните, които се стремят към все повече и повече, за да запазят мястото си в класацията и дори да се издигнат. Най-вече САЩ, най-влиятелната от всички държави. Известно е на всички ни, че САЩ има значително влияние върху много страни от света. Дори бих казала върху повечето страни в света. Влияние, по-конкретно казано, върху традициите, езика и културата на многото страни. С политическата и икономическата хегемония на САЩ през последните няколко десетилетия, американската масова култура се е превърнала в световна универсална култура. Някогашните строги граници на гражданската територия и държавната власт стават все по-достъпни чрез глобализацията. Именно това се има предвид и това води до ерозия на националната държава. Както, например, в България. Една от главните тенденции е да използваш английски думи, макар че говориш на български. Да носиш дрехи с знамето на Америка. Та нямаме ли си ние свое собствено знаме? Все по-популярни стават и американските филми, сериали, музика и така нататък. Много хора празнуват също някои американски празници, които нямат нищо общо с тяхната култура и традиции. Дори забравят за своите или просто не ги празнуват. Всичко това, дори да не го осъзнаваме, се налага върху нашата културна и национална идентичност. Ние забравяме за родното и се стремим към американското, към популярното в цял свят. Това е един от лошите аспекти на глобализацията. Протвърждаващите се процеси на глобализацията централно значение придобива въпроса дали по-малките нации ще успеят да запазят своята културна самобитност и уникалност или ще бъдат асимилирани, денационализирани и обезличавани. Именно този въпрос предопределя особена важност на проблема национална идентичност, конкретно и за страни като България. А ето това е целта на страните с добре развити държави. Да наложат своите култури, което е последица от глобализацията. Следователно няма как да твърдим, че глобализацията е процес, който помага на хората. Благодаря за тази изключително силна реч на моята опонентка, госпожица Георгиева. Аз имам честа сега да й опонирам върху този първи аргумент, който тя предложи относно това, че глобализацията води до обезличаване на националността на различните държави. Така, разбира се, че глобализацията води до едно леко преместване на култури, леко преместване на езици и като цяло може да се каже дори на националности. Но защо това? Първо, защо това трябва да е нещо лошо? Говорихме за празниците, че българите, например в България, сме знаели повече празници и сме празнували празниците на САЩ, а не на България. Първо, това не е вярно, защото аз се сещам за един празник, може би и вие за него. Това е Хелоуин,
който се празнува навсякъде по света, от всички хора общо взето, но в сравнение с всички останали наши национални и така традиционни празници, един американски празник първо не означава, че българите едва ли не са забравили своята култура, и второ, няма лошо в това да сме запознати с празниците на различните народи и на различните страни. Това означава, че ние имаме изключително широк светоглед, че ние не сме като коне с капаци да се интересуваме само единствено от нашата история, само единствено от нашата култура. Това означава, че ние сме готови да приемем различната гледна точка, да видим и дори да изпитаме, не само да говорим за това, да изпитаме какво е да отпразнуваш един такъв празник. Нещо друго. Относно обезличаването на народите. Първо, нека да уточним какво е един народ. В света нищо не е статично. Всичко се променя. Всичко е в процес на еволюция, както и народите, както и езиците. Пример за това са западните езиците на страните от Западна Европа. Люксембург, Белгия, Дания, Германия, Франция, Англия. Всички произлизат от латинския език, но във времето са еволюирали, обогатили са се, което е един неизбежен процес, драги дами и господа. Освен това, относно обезличаването на националностите, България е част от Европейския съюз, както и от ООН, и програми, и проекти като ЮНЕСКО организират различни културни фестивали в всички страни, в които целта е да се залегне на различните култури, като те не се примесят, а просто като се запознаят една с друга. В този смисъл глобализацията играе една чудесна роля, защото ти успяваш да видиш различното, успяваш да му се зарадваш и като цяло се получава положителен процес по-скоро, отколкото отрицателен. Така, което не означава, че ние ще забравим родното, просто означава, че ние ще се обогатим по по-добър начин, което означава, че ние ще продължим нашата култура и традиция. Сега бих искала да свържа този мой антиаргумент и моето оборване с моят трети аргумент, който беше личностното обогатяване и образоването. Благодарение на глобализацията ние можем не само да си вземем най-доброто от различната култура и да разберем за начина на живот на различните етноси, но освен това можем благодарение на интернета, на различните пътувания и на различните програми, като например Erasmus+, да се образоваме, като се запознаем с различната музика, с различни идеи, с различна култура, с различно изкуство. И по този начин, взимайки човек най-хубавото от всяка държава, като от литературата, от идеите, философиите, той става по-съвършен човек, той става по-добър човек, което е моята теза, че глобализацията води до по-добър живот на индивида. Благодаря. Относно оборването на моята опонентка, бих искала да кажа, че това, че се обогатяваме с чуждата култура, че научаваме нови неща, да, така е, но точно това води до забравяне на родното. Това са фактите, които аз представих за дрехите, които носим, на американското знаме, с английските думи, които все повече използваме в нашия език, с празниците, които празнуваме. Това са едни факти, които няма как да бъдат пропуснати. Бих искала да ви задам един въпрос, извинете, че ви прекъсвам, но носенето на различни дрехи не е ли израз на нашата свобода на избор? Все пак ние живеем в демократична страна и свободата на избора е една от основните ценности. Човек може да се облича така, както иска. И защо трябва да използваме това като аргумент, че се забравя българската култура? Единственият начин за празнуване на културата и познаване на културата е да носиш народни дрехи. Ние не можем да носим носи в 21 век. Така е, но факта, че все повече се носят дрехи с американско знаме, това да казва, че САЩ има значително влияние върху България, както и върху многото страни в света. Нека продължа просто с втория си аргумент, който е
който е относно така известната социална пропаст между бедни и богати и неравнопоставеността между хората, което е следствие от глобализацията. Предполагаемата цел на глобализация е интеграция на технологичните, икономическите и социокултурните процеси между всички държави в света. Но е очевидно, че това не става между всички държави, а по-скоро процесите на икономическата глобализация се ограничават в малък кръг държави, а именно трите най-развити региона в света, така наречената триада – Япония и новите индустриални държави на Южна и Югоизточна Азия, Западна Европа и Северна Америка. Делът на развиващите се държави падна от 25% през 70-те години на 19%. Страните на триадата все повече се интегрират помежду си и техните интеграционен процес се задълбочава. Губещите биват изолирани и изоставени в своето положение, а печелившите продължават да се подкрепят и да се интегрират взаимно. Необходимостта да се изграждат мостове между изолирани и интегрирани загубва стойността си. По този начин, успоредно с глобализацията, възниква едно ново разделение на света, а именно социалната пропаст между севера и юга, която става все по-дълбока, докато богатите стават все по-богати, бедността в третия свят расте, в която група е и България. Възможните изгоди и заплахи за България в процес на глобализацията се разглеждат от позиция на страна от периферията на световното стопанство, чиято икономика се характеризира като преходна, кризисна. Големите изяждат малките. Както големите супермаркети или хипермаркети занимават малките магазинчета, така и става с икономиките на малките не толкова добре развити държави в света. Чрез финансови и икономически кризи цели национални икономики рухват, за дни и стотици хиляди загубват работните си места. Основните характеристики на съвременната глобализация са засилената автоматизация, както и намаляването на непосредствения труд в производството, което също води до излишък на човешката работна сила. Всичко това води до безработица, която се отнася към главните проблеми, пораждани от процеса на глобализацията, а безработните в света са над 1 милиард души. Но новите мегакомпании се ръководят от страните от центъра на световното стопанство и се управляват съобразно техните интереси. Това застрашава бившите социалистически страни, включително нашата, където новозараждащото се производство се разрушава още в самото начало. Бедността се е завърнала в индустриалните държави и при нас нараства социалната несигурност, изолация и несправедливостта. Социалните и осигурителни системи се рушат и са застрашени от приватизация. Пенсии, образование, здраве, всичко това се превръща в стока, а това води до корупция. Корупцията се развива там, където са неразвити пазарите или съществуват забранителни режими. Най-високата норма на печалба носи точно тези пари, които са незаконни или се ограничават от държавата. В България също така има видимо разминаване между предлагане и търсене на даден продукт или услуга, а това е следствие точно от глобализацията. Възниква също нова неравнопоставеност между половете. Дерегулирането на пазарите на труда и намаляването на социалната защита се осъществява в голяма степен с помощта на нископлатен и дори безплатен женски труд. Трудът на мъжете също се дерегулира през последните няколко десетилетия. Глобализира се и по този начин по този модел на незащитени, нископлатени, гъвкави работни места по цял свят. Хора от по-бедни страни, страните в криза, които имат възможност да отидат в чужбина някъде, където биха изкарвали повече, отколкото в собствената си страна, пък са дискриминирани от страна на шефовете в тази страна, знаейки, че те биха били доволни на минималното, което е в определената страна и получават съответно минималната заплата. Глобализацията също доведе до рязко нарастване на сексистското и структурно насилие спрямо жени. Като, например, транснационалната търговия с жени и деца. Жертвите на новите глобализирани войни също са предимно жени и деца. Причина за всичко това е именно глобализацията. Благодаря на Полина за това, че ни представи нейния втори аргумент. Тук възникнаха няколко точки на противопоставяне, които аз бих искала да уточня. Относно... Нека да започнем с това, което последно чухме от речта на госпожица Георгиева, относно това, че глобализацията води до неравнопоставеност между половете и сексистко течение в глобален мащаб. Първо, 21 век, както и 20 век,
идвайки с глобализацията, донесе и това понятие, което на нас в България може би ни е малко странно, но все по-актуално става в цял свят и световен мащаб – феминизмът. Съвсем наскоро на една от срещите на ООН Ема Уотсън, която е британска актриса, изключително известна, изнесе реч относно борбата за относно правата на жените, това необходимостта от равнопоставеност на мъжете и жените в бизнеса и това те да получават еднакви заплати, както и това жените да бъдат по-защитени и да се работи върху отношението на мъжете относно жените. Идеята тук е, че в миналото такава среща не би било възможно да се случи. Да не би в миналото да не е имало потисничество от страна на мъжкия пол над женския. Напротив, било е точно така. Ние идваме от свят, който е бил в основата си патриархален, в който жената е била подчинена, в който жената е била една домакиня, която е нямала никакви права. В днешно време глобализацията позволява жената да застане гордо изправена, да печели сама своя хляб, да бъде независима, да бъде силна и равна на мъжете. И това следствие като неравнопоставеност между половете и сексистското течение е просто следствие от тази култура, от тази традиция, от този начин на мислене, този стар начин на мислене, който се променя, драги дами и господа, благодарение именно на глобализацията. Относно нископлатеният труд, който спомена госпожица Георгиева, че когато глобализацията е донесла огромна неравнопоставеност, че хората от различните страни, например, аз ако съм емигрант и отида да работя, например, в САЩ, ще ми плащат по-малко, защото знаят, че аз съм готова да работя просто за пари, за да получа нещо. Но, от друга страна, глобализацията и свободното течение на хора, капитали и стоки позволява на мен, ако аз съм достатъчно усърден, ако аз достатъчно много вярвам в себе си и работя здраво, да преуспея. Нещо, което не би се случило, ако нямаше глобализацията. А корупция, говорехме и за корупцията, това, че глобализацията засилва корупцията в световен мащаб. Корупцията не е ново явление. Корупцията я е имало и в средните векове, и през 17 век, и през 17 век. И най-вероятно винаги ще има, докато ни има нас хората, защото човека има двойствен характер, двойствена природа, поради което той е склонен на неморални дейности. Но глобализацията ни позволява държавите, като се обединят, да се борят с тази корупция. Защото, както сега ще ви припомня, една изключително стара традиция, една легенда относно хан Кубрат, който казва на своите синове, че обединението прави силата. Това е по същия начин и този изключително мъдър съвет трябва да го използваме и днес и да го потвърдим в нашия дебат относно това. Ще пристъпя към моя четвърти и последен аргумент относно това. Аз ще помоля четвъртия аргумент да бъде изречен или изкоментиран буквално с 3 изречения, за да имаме време двете страни да чуем финални и заключителни думи. Благодаря. Точно това ще направя. Четвъртият ми аргумент е относно това, че глобализацията подпомага световния мир. Ние идваме от едно минало изпълнено с кръвопролитни войни, с множество смъртни, с множество убийства и множество насилие. Чрез създаването на международни организации, като Европейския съюз, ООН, дори НАТО, страните членки подобряват своята комуникация помежду си и могат да се борят срещу срещу различни военни конфликти, като самия факт, че те са членки, че те трябва да обсъждат заедно различните проблеми, ги прави по-сближени и позволява мира между тях. Благодаря ви. Действително ни направихте свидетели на един наистина много разгорещен и интересен дебат. И сега, както казах преди мъничко, думи за финал от страна на отрицаващия представител в този дебат. Аз бих искала да споделя, че поддържам тенденцията да познаваме културата на другите, да развиваме техническият процес и технологиите като цяло, да се развиваме и интегрираме с така наречените големи. Но съм против това техническият процес да бъде по-важен от човешкият фактор в света. Мисля, че всички ние, преди всичко, трябва да се развиваме като хора, да надграждаме духовността си и да развиваме общуването помежду си, да се обогатяваме с нови култури и това, което да ни води напред, да не са парите и капиталите,
а хуманизма и разбирателство между хората и народите. Благодаря ти, Полина. Костадина? Ами, аз искам да завърша именно с думите, че всъщност това, което каза уважаемата госпожица Димитрова, е именно тезата, която аз защитавам в днешния дебат. Разбира се, ние сме за това да се развиваме и да се интегрираме, да развиваме технологиите, но как това би могло да стане, ако сме затворени в нашата малка България? Как това би могло да стане, когато, например, има един изключително голям гений или учен, роден в Зимбабве, ако я нямаше глобализацията? Освен това, разбира се, да се обогатяваме и да се развиваме духовно е нещо, което няма как да стане без ние да познаваме различните култури, без ние да сме се докоснали до тях. Именно за това, драги зрители, аз смятам, че днес ви убедих, че глобализацията е положителен аспект и положителен процес. И ви благодаря за вниманието за днешния дебат. И аз ви благодаря и на двете за това участие, защото беше истинско удоволствие да ви слушаме. Няма как естествено да излезем с едно крайно становище за или против. Както се казва, там някъде в златната среда е най-добре. Много се радвам, че в нашия град живеят и работят и се учат по-скоро едни такива интелигентни и симпатични госпожици като вас двете. Благодаря ви много. И ние ви благодарим. благодарим.